Здравейте! Днес реших да ви разходя малко из Неседленския Балкан. Има страхотна архитектура и много красива природа. Планини, скали, поточета. Поток след поток. Пред мен. Архитектурата и тя беше страхотна. Но моята цел беше там горе върха. И така обикалях да търся път нагоре. Имаше страхотни къщи, има къщи за гости, отново поточета. Търсех също и българската зона 50, но и не открих. 51 ли беше и не помня. Тази къщичка много ми харесва. Намерих пътека нагоре с тросмичка, която не работеше, и поех към върха. Така и не открих мястото, което търсих, но продължих нагоре. Та обаче леса стана много гъст и не ставаше за видеа. Реших да снимам от високо, но не можах да открия мястото, което търсех. Надявам се, другия път с някой местен да поема нагоре и да открия местата, които ти обещавам, че ще ви покажа. Ето тук намерих една порука в дървото. Това е всичко, приятели. Чао!